Една тема се превърна в нещо като политическа дъвка. Това е темата за Националната детска болница. Казвам, че е политическа дъвка, защото през сигурно последните 10 години близо вече имахме инициатива, сега имаме обществен съвет, а пък болница детска нямаме. И май сме уникални в Европа в това отношение. Имам обаче един пореден такъв импулс, нещо като токов удар, който удари правителството на Димитър Главчев. Вследствие на едно решение, взето буквално в 90-та минута преди почивните дни, на събралите се почивни дни, а именно една болница, която подвеждащо беше кръстена мама и аз. Всъщност става дума за многопрофилна болница. Всеки като чуе това заглавие, би си помислил, че става дума за педиатрична, особено пък когато знае, малцина знаеха, че инвеститорите в тази болница имаха свой интерес в педиатрична болница и преди това. Но връщам се на факта, че ние така или иначе национална детска болница нямаме. И продължават да се шикалкавят различни обяснения за това, като започнем от терена, от това, започна се от това скеле, което виждаме на екран и трябваше да бъде реставрирано от една любима до предходната власт фирма. Мина се през едно предложение, за което ще стане дума след малко и се стигна до овча купел и избрания вече терен. Но казвайки добре дошъл на бившия министър на здравеопазването Стойчо Кацаров, доктор Стойчо Кацаров, здравейте. Здравейте. И добре дошли. Ви питам, този нов тласък така на темата, имаше ли смисъл да продължи в сигнал до Държавната агенция за национална сигурност и има ли какво да прегледа тя в документацията на този търг? Господин Кацаров. Няма никаква логика в цялата тази работа. Първо, какво ще има националната сигурност с 378-та болница в страната? Те са горе-долу толкова ли си? Да. Дали ще има 378 или 379, какво отношение има това към националната сигурност? Вие виждате ли? Никакво. Това, което аз разбрах, когато научих, че премиерът Главчев е сезирал ДАНС, веднага се замислих, че е възможно министър Кондева да е била повлияна от корпоративни интереси. Да са ѝ платили? Да въздейства на медицински надзор, НЗОК и не помня кой още беше дал становище, че тази болница може да има. Всички министри и администрацията на Министерския съвет. Защото те си вдигнали ръцете. Не само, те съгласуват всички решения. Писмено ги съгласуват, че са съгласни. Аха. Проверяват документите и гласуват. Сега, тук единият въпрос е защо изобщо разрешение за болница. Това е по смисъл на закон едно малко предприятие. Трябва да се дава от Министерски съвет. Какво разбира? Така ли беше? Преди. От това от няколко години. Аха. Преди не е било така. Какво разбира министър на отбраната, на външните, вътрешните работи, на културата и на спорта от болници, че да взема отношение по въпроса да има болница и да няма болница. Другия, обаче, по-интересен е в момента в случая е другия въпрос, защото самия премиер Главчев казва така. Решението на Министерския съвет, с което се дава разрешение за строителство, е, цитирам буквално, абсолютно законосъобразно. Абсолютно законосъобразно? Абсолютно законосъобразно. Това са неговите думи. Цитирам ги дословно. Поради това, ние ще го отменим и ще дам материалите на прокуратурата и ДАНС. Това казва Главчев. Как звучи това? Нонсенс. Нонсенс. Значи, ако решението на Министерския съвет, както твърди премиера, е абсолютно законосъобразно, това означава, че отмяната му е абсолютно незаконосъобразна. Значи, едно от двете, не може и двете да са верни. Това и аз можех да си го обясня. По-интересното е защо се случва всичко това. Аз лично, когато едно нещо ми се струва, то е блестящо ясно, че вие го казахте вече. Или решението от 1 май е законосъобразно. Или това с отмяната е незаконосъобразно. Едното от двете... И те Търговска лига, които са инвеститори, всъщност тук си го казаха в своята позиция след това. Обяснението зад тези привидни факти, вие имате ли такова? Аз видях почти всички политически сили и различни граждани и граждански организации да реагират срещу даването на разрешение за строителство на частна болница
И на практика единствените аргументи, които чух, е, че тя е частна. Сякаш това е да се построи частно лечебни заведения е престъпление. Така звучеше от устата на всички. Самия премиер каза, че отменя решението заради обществен натиск, което е друг абсурд. Защото... То е прием на едно правителство, което... на серия от правителства на политическа партия, към която той принадлежеше. Да, това е стил, по някакъв такъв стил на управление. Бойков стил е това. Да, но... едно, две и три са да се действа така. Да, обаче ще ми позволите само да го кажа с всъщност какво означава това. Политкоректно. Ако закона, да, ако за... политкоректно. Ако законът ви дава право да извършвате някаква дейност, да, и това право ви е отнето от някой, това означава, че този, който ви е отнел правото, в случая премиера Главчев, се е поставил над закона. Защото вашето право проистича от закон. Вие сте изпълнили изискванията на закона, за да построите болница, бензиностанция или автоми, или каквото иде. Изпълнили сте изискванията и това право ви е отнето заради обществен натиск. Подчертавам това, защото тук, според мен, проблема е много по-голям от конкретна болница или конкретен детска болница. Именно за това водим този разговор, да. Защото, ако отидем още по-далеч, вие ще стигнем до 45-та година. Заради обществен натиск може да вкараме хора в затвора. Случвало ли се нещо подобно като министър? Да усетите така наречен обществен натиск, всъщност да сте принудени да отмените някакво свое решение? Или не. Да, не. Не, значи не бих отменил решение, което е законно. Нямам право. Аз трябва да стана обект на проверка от прокуратурата, ако отмена законосъобразно решение. Това, което ми казвате, че Главчев би трябвало сега да бъде клиент на... Ако на както той твърди, Сарафов, решението е законосъобразно, той трябва да бъде проверен защо го отменил. Прокуратурата това трябва да провери. Знаете ли, имам усещането, и то не е само мое, че този разговор има смисъл първо, защото трябва да стане ясно и за тези хора, които се притесняват от обществен натиск, че законът е над изпълнителната власт и това е смисъл да има закон, че, за да няма значение кой е то в изпълнителната власт. Но има, е нещо, правова държава. Но има и нещо друго, че... Подобно тупане на топката ни отдалечава още от идеята за тази детска болница. И прочетох някъде през изминалите дни, между деня, в който ви поканих за този разговор и случването му сега, прочетох всъщност, в БНР бяхте, където казахте, че според вас прословутата национална детска болница трябва да си бъде в мястото на някогашните богоизбрани правителствена болница. И парка там. Да, това е най-доброто решение. Няма спор. Бихте ли ми обяснили защо продължавате да твърдите това, след като вече има избран терен, току-що приключи обществената поръчка по събарянето на някакви сгради. Там някъде в тази карта би трябвало да се видни едни постройки. Това няма ли да забави още проекта? Ако приемем, че сте прав и сегашните управляващи и възприемат позицията. Аз издадох заповед за сливане на старата педиатрия и правителствена болница и здравната инвестиционна компания, която имаше в капитала си 100 милиона лева. Ако тази заповед не беше отменена от следващия министър, ние щяхме да имаме национална детска болница още преди 2 години. Поне. Защото говорим за 2021 година. Припомнете ми само професор Асен Меджидиев ли? Тоест, доктор Асен Меджидиев ли беше след това? След мен беше професор Сербезова. Сербезова. Беше отменена заповедта за сливане. Ако не беше отменена заповедта за сливане, педиатрията можеше да се пренесе буквално в рамките на следващите няколко месеца. Цялата педиатрия сега, която съществува, която е с близо 100 легла, 80-90 легла, имаше толкова свободни легла в правителствена болница, цял корпус, който беше незает. Плюс 100 милиона лева, ако е необходимо да се построи допълнителен корпус, за още легла да се разкрият. Най-луксозната болница, която имаме в страната, от която ние нямаме потребност от правителствена болница, не е необходимо такова нещо. Какво по-хубаво това да дадем на децата на най-хубавото място в София, в Южния парк, с терен от 100-150 декара, където заедно с екипа ми заложихме да бъде по плана за възстановяване устойчиво, заложихме там да се изгради и протонния център, защото имаше място, идеалното място за детска болница. И сега твърда, че дори сега да се направи това нещо, това ще стане буквално в рамките на следващите няколко месеца. Може да стане това сливане, децата да започнат да се лекуват там. Този строеж, който показвате, да, това ще отнеме поне 5, 6, 7, 8 години. Поне.
защото ще има процедура. Обжалване. Не, ние показваме в момента, между другото, това, са, това бяха кадри преди малко от правителствена болница. Всъщност, нека само да резюмирам. Вие казвате, че тази педиатрия, професор Иван Митев, която в момента се намира до ВМА, може да бъде пренесена в 100-те легла на правителствена болница, която в момента са незаети, другата седмица. И да започне да, да функционира като национална, да продължи да функционира като национална педиатрична болница, защото тя в момента е такава, като при необходимост може да се дострои. Да. Имат ги и парите. Какъв е проблемът? Добре. Какъв е проблемът сега да стане? Никакъв. Защо, защо събаряме сгради, ще строиме те първо и това? Искаме да вземем някакви пари от комисиони или какво искаме? Нали има много болници? Защо строим още една? Ето следи ги тия двете. Така ще имате две болници по-малко. А кой е изчислил, че 100 места са винаги свободни в правителството на болници? Аз съм го изчислил. Аз съм извършил проверка на това нещо. Извършил съм анализ на тая дейност. И нещо друго, което е много важно. Тук не става дума да се закрие, да се спре дейността на сегашната болница. Става дума да се съчетаят, защото е най-добре болницата да бъде многопрофилна. Това е нещо, което много ви моля да обясните подробно, защото пак разбрах предварителния разговор като различна ваша гледна точка и ми се стори изненадваща. Тоест, вие твърдите, че така широко прокламираната национална детска болница само за деца, където може мама и аз да сме, не е ефективна, не е целесъобразна. Не е по отношение на хирургичните специалности. Защото броя на операциите при деца е много малък. Просто децата не боледуват толкова, колкото възрастните. И това води до деквалификация на кадрите. Ще дам такъв пример, който съм съм го обсъждал тая тема с детската кардиохирургия. Така. Ами няма. Правят по една-две операции на месец или 3-4. Човек, ако прави по една-две операции на месец, той се деквалифицира. Значи те си поддържат квалификацията в трета градска болница, например, като оперират и възрастни хора, и деца. Иначе, ти представите ли си вие да работите един път в месеца, как си поддържате квалификацията? Няма как. И в този смисъл това се отнася и за другите хирургични специалности, малко или повече. И в този смисъл препоръката на експертите, на специалисти, които разбират от менеджмент и управление, да се съчетае в болницата лечение и на възрастни деца, за да се поддържа квалификацията на лекарите. Това не е проблем. Тя пак ще бъде приоритетно за деца болница, пак може да се нарича национална детска болница, но това не пречи там да се лекуват и възрастни хора. Такъв беше моят план. Не е бил да закрие едната болница, за да стане другата, а да ги съчетая двете, да ги разширя и да ги обогатя. Тоест, за това идеята с правителствена болница е по-работеща, защото там имаме всякакви други клиники, не знам колко са на брой, има. Но към тях прибавяме от 100-те легла на професор Иван Митев и правим още. Може да направим още 100. И ясно. В рамките няколко месеца. Кажете ми, колко реално е наистина опасността за това да няма специалисти за такъв тип болница? Това беше един от аргументите също, който беше използван. Срещу направата на частна педиатрична болница, въпреки че, пак казвам, нали, мама и аз в документацията си не беше записана като такава. Аз наистина имам чувство, че тук се получи някакъв или развален телефон, или зле комуникирана тема, или умишлено зле комуникирана тема. Не знам как да го определя. Проблемът с специалистите. Да приеме, че е била изцяло педиатрична. Така. Ако няма за държавната, то няма да има и за частната. Това не е проблем на коя ще се изгради, защото проблем, че няма спец. Той е друг проблем. Защото той не може да се изтъква като аргумент да не се строи, да не се дава разрешение, защото като няма специалист, то няма да има и за едната. А каква е ситуацията с тези специалисти в България? Ами, вашите наблюдения? Моите наблюдения са, че от времето на министерството ви или да, сега? Да, моето наблюдение е, че няма чак такъв голям дефицит на специалисти по отношение на педиатрията. Ако има, той се е получил не за друго, а заради това, че тази педиатрична помощ е по-зле финансирана, отколкото други видове медицинска помощ, и затова повече лекари се насочват в други направления, в други специалности, заради по-доброто заплащане, по-високия престиж. Ако това се коригира от здравната каса, със сигурност ще се появят повече специалисти и в областта на педиатрията, ако има такъв дефицит. Това е въпрос на държавна политика, но то няма отношение към строителството на болница. Има отношение обаче друг въпрос. Защо, ако вие сте взели парите на данъкоплатците, 100 милиона лева сте взели от парите на данъкоплатците, за да построите детска болница? Така. Появява се, както приехме, че ще се строи само детска, нали? Появява се частен инвеститор, който предлага да я построи вместо вас. Какво лошо има в това? Не трябва ли той частен инвеститор да бъде поздравен за това,
А вие парите, които сте взели от данъкоплатците, вместо да строите втора детска болница, да ги използвате да реновирате, модернизирате и закупите апаратура на всички детски отделения в страната. Защото ние каквато и детска болница да построим, тя няма да обслужва всички деца. Те ще продължат да се лекуват в болници в други градове. Няма да идват всички, нали? Никъде такова нещо не се е случило. Всички да идват в една болница в София. Те ще продължат да се лекуват в други детски отделения. Може би ще се специализира в интервенции, които са в каквото и да е, ако говорим за детско здравеопазване, очевидно, че построяването на една болница не може да реши проблемите на детското здравеопазване. Факт, да. Тоест, ти би могъл, ако някой иска вместо теб да ти спести тези пари, използвай ги и така ще подобриш условията за лечение на деца в цялата страна, не само в едно лечебно заведение. Не е ли логично и разумно? Звучи, да. Апропо, какво се случи с онези пари? Пак по ваше време мисля, че се вихреше този проблем. Онези пари, които взе фирмата, която трябваше да преправи скелето в двора на Медицинска академия. Вие тогава, ако не се поправете ме, ако бъркам наистина абсолютно на прима виста, задавам този въпрос, алармирахте, че фирмата държи парите и не върши работата. Какво се случи с 10 милиона, мисля, че бяха? Точно 15. Така. Значи Министерския съвет, с две изречения, Министерския съвет взема решение да реконструира така наречената етажерка. Така. Първата копка е направена, понеже казахте от 10 години, първата копка е направена, днес си говорих с един колега, който е присъствал, 78 година. Значи ние строиме детска болница 50 години. 78 година направена първата копка на въпросната етажерка. Така. Въпросната етажерка 2010 година е определена за разрушаване и е заличена от устройствения план на София. Това е 2010 година. 2019 година Министерския съвет взема решение да я реконструира. Да реконструира сграда, която не съществува в устройствения план на София. Което няма, няма как да стане. Вие не може да върнете времето назад. Тя е приключила. Дали се не са знаели? Дали умишно? Няма никаква представа. Но министър на регионалното развитие отказва да издаде виза за проектиране. Тогава Комитова мисля, че беше. Не, министър на ГЕРБ отказва да издаде. На ГЕРБ ма не може да издаде, защото го няма в устройствения план. Просто го няма на картата. Не може, вие не може да реконструирате нещо, което го няма. И още той отказва да издаде. И независимо от това, независимо от това, се сключва договор с фирма за реконструкция и въпреки, че в договора е записано, че първо трябва да се плати за проектиране, няколко стотин хиляди лева, на тази фирма се превежда 10 милиона лева за извършване на проектиране и строителство, без да има дори виза за проектиране. Вие не можете да извършите дори проектиране без виза, камо ли строителство. Така. И тия 10 милиона лева, аз докато бях министър, не бяха върнати. Те си стояха във фирма. Значи правилно си спомням, че вие... Така, да. Последната ми информация е, че с парите са вързани като върнати, а нали от фирмата, в крайна сметка са върнати след година или колко време, като част от тях обаче не са върнати, защото са били похарчени за страховки, не знам си какви неща. Там няколко стотин хиляди лева, доколкото знам. Ага. Не ми е точно, това не искам да спекулирам. Добре, имам два въпроса още до финала на разговора. Един от тях е продължение на темата за детската болница. Докато слушах всички мнения по въпроса тези дни, у мен възникна, може би, логичният, тъй като съм влизал в тази болница, професор Иван Митев, която е буквално залепена между Военно-медицинска академия и от друга страна, коя Иван Рилски, но тя в каре, само с болници. Защо толкова години тази болница получава само някакви подаяния, в случая пак някъде около милион, мисля, че беше и то за строително-ремонтни дейности, не за апаратура или за нещо друго, ами най-многото пари бяха за ремонт. Защо на тази болница се гледа малко така, сякаш, или е грешно впечатлението ми, че се гледа периферно. Ние си говорим, че ще създаваме болница, а ние имаме такава. 100 легла, 100 легла. Но тези хора вътре, спешното им отделение е в окаяно състояние. Самата сграда не е пригодена за болница. Тя не отговаря на никакви хигиенни изисквания. И ако регионалната здравна инспекция или министъра на здравеопазването приложи закона, би трябвало да я затвори. На никакви изисквания не отговаря. Ако сте влизали в стаите, детските стаи, ще видите, че мивката е над главата на леглото. Нали? И вие не може да минете, вие може да минете така настрани, за да минете до второто легло, където е другото дете. А майките спът в коридора на такива табуретки и на столове в коридора, за да са
Ужасно е това картината. Това ясно. Надявам се, че това обяснява същия въпрос, който според мен възниква логично не и се надявам да и други хора да си го задават. Не може да се поправи, не може да се поправи, реконструира и това. Трябва да има, трябва друга сграда. Тя просто не е пригодена за това. Ясно. Добре. И така, вчера вечерта, аз научих за това рано тази сутрин, бяхте набъркани в един относително актуален така скандал с мобилни рентгени, за които пише така ресорния и уважаван журналист от Капитал Десислава Николова, апропо многократно гост в това предаване. Тя упреква в текста си бившия министър на здравеопазването доктор Костадин Ангелов за това, че тези мобилни рентгени стоят някъде. Той пък в своя коментар по темата, на който станах свидетел, упреква Стойчо Кацаров за това. И сега, когато Стойчо Кацаров е пред мен, трябва да разбера защо се усмихва на това твърдение. Първо, обяснете, какви са тези рентгени за зрителите. Аз знае, понеже прочетох статията на колегите Николова. Доколкото знам, става дума за, те се наричат кугели, подвижни рентгени, така, които са били заложени в програма Регионално развитие, а Европейска програма. Тази Европейска програма е за периода 2014-2020 година. Това е програмния период, който течава тая програма. Аз ставам министър май месец 2021. Година и половина след като програмата е приключила. Може ли аз да съм написал програмата и какво да се заложи в тая програма, да се купуват кугели или каквото и да било друго? Има ли възможност, освен ако не върнем времето пак по някакъв механизъм назад, аз да съм написал тая програма? Очевидно, че тя е написана от, дали е от Ангелов или някой друг министър от ГЕРБ, нямам представа. Но няма как да е написана от мен, защото когато ставам министър, програмата е била приключила година и половина преди това. И второто нещо, докато съм бил министър, не са купувани никакви кугели. Нито по тая, нито по която и да било друга програма. Какъв е смисъл на тези кугели? Какво правят те? Те правят рентгенови снимки. Това са подвижни рентгенови апарати. В движение, когато това се налага. Така че, защо са ги купили? Какво са ги правили? Въпросът е да се употребят в крайна сметка. Няма никакво отношение към темата. Добре, надявам се тези, които се интересуват от темата и могат да променят факта, че тези апарати са неизползваеми в момента, да се запознаят с статията. Доктор Стойчо Кацаров, който с когото разгледахме така поредния импулс, който получи сегашното правителство за правене на Национална детска болница. Импулс, който беше породен от някакво глававо тяхно или главчево тяхно решение за взимане на, за създаване на нова частна болница и в последствие отменено. Отидете, че разберете кое от решенията на правителството е било правилно. Първото или второто. Те ще занимават и ДАНС с това. Още веднъж да ви напомня, няма грешка. Предаването е честно казано с Люба Колезич. Аз съм днешния му водещ и се казвам Георги Налбантов. А това са темите, които предстоят до края. Честно казано с Люба Колезич остава да видите. НАТОвски ястреби на върха, варшавски картици под повърхността. Така ли функционират важни обекти от военно-отбранителната ни промишленост? Говори бившият офицер от научно-техническото разузнаване Лъчезар Тасев. Следва ексклузивен разказ от първо лице за чуждите и родни служби, под чийто натиск се унищожават остатъците от този стратегически сектор. Български прозападни кметове и безсмъртни проруски полкове. Кой какво демонстрира с проявите на 9 май 2024 година, повече от две години след като Русия започна най-мащабната конвенционална война след Втората световна? И защо пиар-експертът Татяна Кристи поиска забрана за събитието във Варна? Слушаме от самата нея. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.